Много секс фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, сто очи как те следят. Повод си да изневеря. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят те. Тялото ти е опият, само да го гледам и ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го заместиш те, брат от теб. Тялото ти е опият, който го погледне ти си най-най-най-най-най-най. Kadehler masamda dolarken, taşarken. Onu gördüm karşımda, bir edepsiz merkaba. Geldi ve ansızın oturdum inadına. Bir of şeki Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah şekil dünya dedi, bu gece bana dar mı eririm. Gözlerime baksam inanacaksam, söyle rakı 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 büyük. Само да го гледам, видим се свят. Дяволът днес пак е заед и да го заместиш те, брат от теб. Тялото ти е опият, който го погледне, видим се свят. Не, не съм против, с мене си играй. Просто ти си най-най-най-най.